Да. Абе, брат, сега да излезем. Просто ще изкопая. Откъде да излезем? Дето беше пача. Да, ако не сте разбрали, аз си загубих пача. Не, по-добре да отидете да гледате целият видеоклип, защото там беше малко тъжно. За малко вихар да умре. Абе, да. Да. Шашо. Хора, извинете за камерата, но... Оф, той опит ми изкара ангеличе, че ще ме пребие. Абе ти чак сега ли дойде в сървъра, бе, брат? Ей, вижте, има Йети, аз ще го пребия. Това Йети ли е, бе? Да. Аз го бих. Аз взех